И какво става, пичове от YouTube? Аз съм AnenForceBG и днес снимам още един survival, но друг хорър, защото след миналия клип изгорях в лава и съм забравил да сложа легло, за да легна там, за да като върна да не спомня там, където съм легнал. Това е нов world. Направих го преди вчера го направих. Такива чупи диаманта, някакви други диаманти. Да, тук работи от фермата. Тук ще да правя enchanting table, обаче нямам кожа. Тук съм си направил една sugarcane ферма. По-нататък имам една ферма ето тази. Сега само искам да добавя едно нещо. Да, само да добавя нещо. Така. Също добавя нещо и ще ви покажа мината, в която копаме. Ще копаме малко, може да намерим пак диаманти. Само си бъде тази ферма. Така само да ги закочна. Сега ще ми трябват още. Обаче първо ще легна. Пак казвам на Base Pulse, защото много нервят тези зомбите, тъй че така. What the fuck? Това трябва вече наистина да ми стигнат. Респект. Така. И се получава много красиво вече. Аз съм започна пак. Не се получи много хубаво обаче. Сега вчера в миналата. За всеки случай износя тия копи с вода, обаче не знам за какво съм. Просто е така си ги нося. И ето тия стълби. Само да ви кажа къде тям бе. Ето надолу. Какво ще да казвам? Забравих какво ще да кажа, ама сигурно се седя по-нататък. Тук не съм ги попал, защото ми трябваха много успешни диаманти. Тръгвам да копам, тук съм до бедрока. Така. Тук намерих два диаманта, ето
така. Щупих тук кабелстона и намерих още 2 диаманта. Ще намеря, не може да има. Имаше айрон. Какво кажа, не знам. Мисля повече да снимам на survival, нали? Тук вече ще внимавам, защото ще мисля да направя вече поредица. Стига нещо. Можно да намеря. Преди малко намерих диамант сенш. О, айрон. Има и някъде лава. Окей, само айрон намери за сега. Ще продължа с тази тук, защото не мръзвам много бавно чуки. Купи. Голд. Супер. Добро е. Това чакъл го мразя. Само... Явно ще се трябва много, защото пак намерих редстоун, значи някъде тук ще има лава, която не искам да падам. Оу, ес! Добро, и то много добро. Направо супер. Че пише за клипа. Не мога да намеря повече диаманти, но очаквайте в другия клип. Търся още да мога да намеря. И лайкайте, абонирайте се и бай-бай.